задава се истинска политическа буря. Да не се продава земеделска земя на чужденци, българските фермери ще воюват за това. От друга страна, до края на септември трябва да отпадне сега съществуващото ограничение, изискването за петгодишна оседналост на евентуалните чужди купувачи. Правителството е в преса. От една страна, европейската комисия изисква пазарът на земя тутък се да се освободи. От друга, трябва да се от страховете на българските земеделци. А те едва ли могат да се сведат до прословудата народопсихология, че от край време българинът бил привързан към парчето Земя, че за нея брат, брата, убивал фермерите от другите страни на Европейския съюз също не са въодушевени. Съседната нива да се обработва от чужденец. Факт е, че и други държави Унгария, Польша, Словакия, Литва, Латвия правят опити за протекционизъм. Тях също ги очаква наказателна процедура. Какво грози България? Глоба от 900 000 евро първоначално и наказателна лихва от 660 евро дневно. Много пара. Добре е да си ги платим, казват от Националната асоциация на зърнопроизводителите. Това е една хилядна от парите за самолетите, които ще пазят земята на България. Ако я е няма обаче, какво ще пазят? Да, възможен вариант, който обаче бие по авторитета на България. Стигаме до економическите аргументи. Цената на земята у нас е в пъти по-ниска, отколкото старите страни членки на Европейския съюз. Как да се конкурират нашите земеделите? С чуждите има вече сигнали, че земя се купува от не стопански инвеститори и холдингови дружества. Зърнопроизводителите алармират, че чужденците купуват парчета раздробена земя, вдигат рентите и така поставят под натиск нашенските земеделци, които имат по-малки финансови възможности. Трудно могат да се намерят контрааргументи на тези страхове. При това на европейския пазар за земя цари истински хаос. Няма информация колко ниви са напазарувани от чужденци в различните страни. Довело ли е това до насърчаване на конкуренцията и по-ефективното земеделие? Да не привиждаме в българските фермери мухлясали пазарни особи. Германски евродепутат от НП, член на Комисията по земеделие, напомни, че земята не е обикновена стока и че там трябва да има по-големи отстъпки по отношение на пазарните правила. Българският евродепутат Оручев е част от екип, изготвил доклад до Европейската комисия. И забележете, този доклад е прият с мнозинство в Европейския парламент. В него се настоява Европейската комисия да публикува критерии съвместими с четирите свободи в Европейския съюз по отношение на изкупуване на земя от чужденци. И докато се работи на тези критерии, да се обмисли отношението към мораториумите към европейските страни. Интересна е твърдата позиция на Европейската комисия. Тя явно е недемократична, защото среща сериозен отпор. И не ще да чуе, евентуално да опровергае страховете, че земята става по-ценна от златото и тя става прицел на финансови акули, които гледат на нея като на конвертируема стока на пазара. Европейската комисия е глуха и за очевадната аномалия, че директните плащания доведоха до чудовищни изкривявания. 85% от земята у нас да е под контрола на проценти половина от земеделците. А големите инвестиционни фондове с стотици хиляди декари не изкривяват ли пазара? Така е и в Европейския съюз. Европейските програми бъкат от социални непазарни правила. А свободният пазар на земеделска земя е като непоклатима религиозна догма.